Нека бъдем честни. Малцина от нас изгарят от нетърпение всеки ден да ходят на училище. Но това е така, само защото малцина от нас са имали късмета да учат в тези училища. За които ще ви разкажем днес в нашата нова класация. Топ 10. Невероятни училища, в които искаш да учиш. Здравейте, аз съм Християна. Аз съм Ивайло. Ние сме IDBG. И в тази класация ще ви разкажем за едни от най-шантавите и яки училища по света. Освен това, много ще се радваме, ако някой директор или учител гледа и се вдъхнови да направи престоя на учениците още по-приятен през 12-те години. А за да направим ние вашия престой в училище по-приятен, долу в описанието е линка към Sunday Habit и нашите училищни артикули, които са шарени, готини и естествено полезни за учебната година. Освен това, набързо се абонирайте преди да започнем, като ударите чана и дайте по един лайк, ако искате още образователни и готини класации. А сега, приятно гледане! Номер 10. Околосветско училище. Ако си момиче като мен, на възраст между 15 и 18 години, не като мен, това училище със сигурност ще се превърне в твоя мечта. Носеща името момичешко пътуващо училище, тази гимназия няма сгради, чинове или физкултурни салони. Учителите там са общо 4, а учениците 16. А къде се провеждат часовете? Навсякъде по света. Идеята на пътуващото училище е момичетата да могат да се запознаят с най-различни култури и общества, не само от учебниците и дебелите книги, а от първа ръка. Например, ако през този срок се учат гръцка история, Омир и философия, училището се мести в Гърция. Там учениците прекарват 15 седмици, учейки заедно с гръцки ученици, опознават се и попиват част от местната култура и традиции. След като този период свърши, те се местят някъде другаде по света. Жестоко. Много яко. И всъщност как бягаш от час в друга държава? Зад граница. За съжаление, подобен тип образование не е никак ефтино. Годишната такса на пътуващите ученички е около 27-30 хиляди долара, но пък вероятно си струва да опознаеш света от първа ръка. А ако вие можехте да имате един единствен урок в някоя друга държава, коя щеше да бъде тя? Пишете ни в коментарите. Номер 9. Всичко може. Свикнали сме в училище да има определени правила и забрани, нали? Е, в това училище няма нито едното, нито другото. Училището Burgess Hill било един вид експеримент, проведен в Англия през 60-те години. Създателите му установили, че колкото повече забранявали нещо на едно дете, толкова повече то искало да направи това нещо. И затова премахнали всички забрани. И имам предвид всички. Било е позволено всичко, което не е в противоречие с закона. Да, защото се не мога се убиват. Да. Искаш да дъвчеш дъвкав час? Няма проблем. Гладен си и отиваш до вас да хапнеш? Разбира се. Искаш да караш колело и дори мотор по коридорите? Давай смело. Но както всяко крайно нещо, прекалената свобода се изродила в доста грозни неща. Учениците започнали да пропускат часове, когато им скимне, почнали да пият алкохол и да пушат цигари в час. В крайна сметка, тази система на обучение била спряна, защото е хубаво да се дава свобода на мисълта и изразяването, но лично ние не разбираме как цигарите ще те направят по-умен, по-готин или по-здрав. Явно свободата е хубаво нещо само за тези, които знаят за какво и как да я използват. Номер 8. Горското. Ако сте от малко по-палавите ученици, със сигурност ви се е случвало поне веднъж някой учител да ви каже «Не се дръж като хванат от гората». Е, сега ще видите, че това не е чак толкова лошо. Училището Сейнт Франсис се намира в Англия и е най-известно със своята подготвителна паралелка. Децата между 6 и 7 години в Сейнт Франсис провеждат своите занимания изцяло в гората до училището. И това не е защото сградата им е кофти. Причината е, че по този начин те могат да се учат и същевременно да са в контакт с природата. А природата разполага с всичко необходимо. Да броят децата се учат с листа, шишарки или боболечки. Писането се извършва в пръста или върху пънове, служащи за чинове. По трудово се изработват играчки с неща намерени в гората, а физическото включва тичане, катерене по дърветата и криеница.
Училището работи дори по време на дъжд и сняг, което учи децата да оцеляват в различни ситуации и също така ги калява. И като прибавим чистия въздух и усещането за свобода, наистина ми се ще да хвана гората. Номер 7. Училище на ски. За тези от вас, които са влюбени в зимните спортове, сигурно е ужасно усещането да седиш в задушната класна стая, докато навънка трупа примамлив бял пухкав сняг. Е, ако учите в това училище, мечтите ви могат да станат реалност. Намираща се в щата Колорадо, Академията по ски и сноуборд Vail е тясно специализирана в това да развива способностите на своите ученици в зимните спортове. Учебната програма между 5 и 12 клас включва стандартните предмети, които всички сме учили, но те са силно редуцирани, за да имат учениците време за усъвършенстване на своите умения като скиори или сноубордисти. Освен това, училището е изцяло на държавна издръжка, а преподавателите са на световно ниво и затова не е чудно, че всяка година от Vail излизат национални и дори олимпийски шампиони по ски и сноуборд. Подобен тип ски училища има на още няколко места по света, но у нас, за съжаление, няма. А представяте ли си, ако имаше, на какво ниво щяха да са зимните спортове в България? Щото сега имаме горе-долу една Катя Дафовска и това е. Между другото, вие карате ли ски или сноуборд, или сте като Християна и мен, защото ние никога не сме се качвали нито на едното, нито на другото. Ама пък обичаме да го гледаме. Да, факт. Номер 6. Бързи и шантави. Под този номер сме ви подготвили няколко доста шантави училища, за които нямахме време да ви разкажем надълго и широко. Първото е гайдарското училище. То се намира в САЩ и специализацията в него е шотландска гайда и барабани. Успей да чуеш звънеца. Друго американско училище е Академията за граждански права Харви Милк. Тя е наречена на името на активиста за права на гейовете Харви Милк и приютява деца, отритнати от обществото заради сексуалната си ориентация. Отвъд океана съществува и училище за опаковане, където се учите да опаковате най-различни неща. Звучи скучно, но ако работите във фабрика или пък в Sunday Habit, това ще ви свърши много добра работа. И последното училище в тази точка е школата по отглеждане на трева към Мичиганския университет. Там се изучава всичко, свързано с голф настилките, футболните терени, обществените паркове и така нататък. Е, явно, ако имаш желание да учиш, винаги можеш да намериш подходящото за теб училище. Номер 5. Изкуството да учиш. Ако аз учех в това училище като малък, щях да съм едно безкрайно щастливо дете. Намиращо се в Нью-Йорк, училището, известно като LaGuardia, на пръв поглед изглежда като най-обикновена гимназия. Това, което го прави необикновено обаче, са предметите, които се изучават в него. Заедно с обичайните биология, математика, химия и така нататък, в LaGuardia се учат и всевъзможни изкуства. Театър, модерен балет, хип-хоп танци, музика са само част от типичните за гимназията предмети. Учениците разполагат и с модерна кинотехника – камери, микрофони, декори, имат оборудвани стаи за монтаж, киностудия и, разбира се, преподаватели, които са професионални режисьори, певци, актьори и така нататък. И ако си мислите, че това е някое скъпарско училище за най-богатите, бъркате. LaGuardia е изцяло финансирана от управата на Нью Йорк, защото хората са осъзнали, без изкуство и култура държава няма. А между другото, вие занимавате ли се с някое изкуство? Например, актьорски школи или танци? Пишете долу в коментарите, че ми е любопитно какви хора ни гледат. Номер 4. Плаващите училища. Ако страдате от морска болест, то тези училища не са за вас. С увеличаващите се последици от глобалното затопляне, все повече райони по света са застрашени от силни наводнения. Една от засегнатите държави е Нигерия, а град Макоко е намерил решение как да образова децата дори и под 2 метра вода. Там било построено плаващо училище, което представлява гигантски сал с дървен покрив и може да събере близо 50 човека едновременно. Платформата също така приютява и рибен пазар, така че децата имат прясна следобедна закуска всеки ден. Освен Африка, друг засегнат район от наводненията е Азия, където става все по-масово използването на лодки и корабчета за учебни занятия. За тях можете да научите от класацията на слави, но ако не предприемем нещо срещу глобалното затопляне, нищо чудно и нашите деца да ходят до училище с плуване.
Номер 3. Училище в страната на чудесата. Това наистина не е училище, а някаква приказка. Когато чуя думата училище, повечето от нас си представят голяма, стара, скучна сграда, пълна с дървени чинове и дъски. Точно това е успяло да промени шведското училище Витра. Уникалната концепция и архитектура на зданието са дело на архитекта Розан Бош. Тя изповядва философията, че ученето, игрите и въображението са три неща, които са естествени за човек и не бива да бъдат разделяни. Именно затова Витра прилича по-скоро на игрална площадка в стил Алиса в страната на чудесата, отколкото на училище. Там класни стаи няма. Вместо тях има мултифункционални помещения с завеси вместо врати, направени така, че да развиват въображението. Учителите носят нещата си в колички, които местят от урок на урок, а сядането може да става и на пода. В училището се поощряват свободното мислене и инициативността вместо зубренето и повтарянето като папагал. И странно защо от подобен тип училища излизат щастливи и добре образовани деца, а не изнервени тинейджери, които няма търпение да преброят от 1 до 12. Номер 2. Летящото училище. Едно училище, родено от детската фантазия. В Тайланд, близо до границата с Мянмар, се намира село Сънгхлабури. То е известно с бедността си, множеството емигранти и сирачета. За да направи живота им там по-лек, управата на града решила да предизвика децата да нарисуват мечтаното за тях училище. Много яка идея. Велика. Едно от децата нарисувало училището като пещера, друго като летяща лодка и хората от селото решили да направят каквото могат, за да сбъднат тези фантазии. Те впрегнали сили и с малкото пари, които имали, построили кирпичена сграда, съставена от няколко големи купола и платформа, издигната над земята. Скромната постройка може да изглежда и почти първобитно за нас, но децата, които учат в това училище, имат усещането, че се реят във въздуха. Куполите се използват както за учебни занятия, така и за молитви и усамотение, а съчетанието на елементи от земя и въздух създават хармонично усещане за връзка с природата. Явно щастието не се крие в парите, а в желанието и може да бъде постигнато дори благодарение на купчина скал. Номер 1. Зоо училище. Нямаше как да не е номер 1. Намиращо се в Мичиган, САЩ, училището Джон Бол е всъщност зоологическа градина. В смисъл, че децата са в клетки. Да, да. Тя е пълна с всевъзможни местни и екзотични животни, а също и с любопитни шестокласници. Всяка година 60 деца от местните училища са избирани за нещо като специализация. Тези късметли провеждат часовете си в зоопарка, като животните и растенията там се превръщат от атракция в обект на изследване и учене. Благодарение на близкия си контакт с флората и фауната на училището, децата получават множество практически знания и умения. Те изучават застрашени видове, осъзнават отговорността си за опазване на дивата природа, имат нагледен пример за еволюцията на живота и всичко това се случва на чист въздух. А за тези от вас, които са против зоопарковете по принцип, спокойно. Почти всички животни в Джон Бол са били спасени от рани, бракониери или болести и излекувани в зоопарка. Ако и вие харесвате животинското царство, горещо ви препоръчваме тази класация за най-странни животни. Но преди да си я пуснете, вижте това. Изборът на Бухлю – вашата фантазия. Във връзка с предстоящият първи учебен ден, ни се иска да разберем как вие си представяте перфектното училище. Напишете ни долу в коментарите в какво училище си мечтаете вие да учите, както и какво бихте подобрили във вашето, или пък какво харесвате в него, ако си го харесвате. Дори и вече да сте завършили училище, ще ни е интересно от дистанция на времето да ни напишете как бихте си представили, че щеше да е перфектно да прекарате ученическите си години. Аз веднага ти казвам, както си ги прекарах, само да започваха часовете от 10. Най-готината идея ще пиннем най-отгоре в коментарите за вечни времена. Пожелаваме на всички ученици, които ни гледат, една успешна и ползотворна учебна година и не забравяйте, че книгите и знанието са най-голямата сила. А на всички родители, кураж! Ето тук можете да се абонирате. Ето тук може да гледате някое предишно видео. А тук можете да влезете в нашия магазин в Sunday Habit, където са нашите книги, както и училищните ни артикули. Това е Християна. Това е Ивайло. Ние сме IDBG и не забравяйте. Яко е да знаеш, тъпо е да си тъп.